всички успехи, Ана Руслана, да продължава да е така всеотдайна и да обича народната музика. Един скромен подарък от нас в читалището за него, нека като го види да си спомня как весело се изкарал при нас. И като седни с приятели на масата да си почерпи с гроздова сливова, гроздова ракия от мета. Довиждане и до нови срещи другата събота.